Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, приятели, аз съм Капка, а вие сте с влогът на Реалистимо. Започваме. Член 38 от Закона за собствеността определя етажната собственост като състояние, в което обособени части от сгради принадлежат на различни лица. При това състояние някои елементи от конструкцията на сградите представляват обща собственост на всички лица, притежаващи обекти в сградата. Собствениците не могат да упражняват правото си върху отделните обекти, без да поддържат и използват тези общи елементи. А кои всъщност са общите части в една сграда? Накратко, това са частите, които се използват съвместно с останалите собственици в многофамилната сграда. Общите части биват два вида – според естеството и според предназначението им. Частите от сградата, без които тя не би могла да съществува, наричаме още общи части според естеството им. Това е земята, върху която е построена сградата. Основите, външните... Sample complete. Ready to continue?